В днешния ден, по-скоро от пресата, научихме, че областният управител със своя заповед връща решението на Общински съвет Казанлък, приет на последното заседание, което касае фотоволтаичната централа в село Кънчево. Запознавам се в момента с мотивите, но като цяло мога да коментирам следното. Община Казанлък, тъй като вече 12 години съм председател на Общинския съвет, като цяло подпомага местния бизнес. Решението за фотоволтаичната централа касае местен бизнесмен и в този смисъл съм изненадан, както всъщност не толкова от решението, колкото от реакцията на местните жители в Кънчево и Розово. Какво имам предвид, че нормално е в тези времена, в които очакваме европейски средства по плана за развитие, в момента, в който говорим за намаляване на всякакви емисии и за изграждане на фотоволтаични централи, разбирам и съм изненадан, че жителите протестират срещу това. За щастие, те не протестират против решението, което ще коментираме в момента. И аз като председател на Общинския съвет мога да коментирам само това. Инициативата е на частен бизнес, за съжаление в процеса на обсъждане на този материал се чуха аргументи, които са чисто политически. Намеси се името на господин Ахмед Доган. И в тази връзка за мен буди недоумение как може да обосновеш гласа си против изграждане на фотоволтаичната централа с единствения мотив, че виждате ли, зад този проект стои политически лидер. Бих попитал тия колеги, ако стоеше зад него Бойко Борисов или Корнелия Нинова, дали беше по-добре и дали трябваше да го приемем. Искам само да кажа, че след сериозни дебати, ние ще публикуваме тия дебати как са протекли, като завършим протокола. Се оформиха две становища. Едното беше твърдо за, едното беше твърдо против. Като цяло, освен довода за политически присъствие във фирмата, която представлява инвеститора, единственият аргумент останал и смислен според мен беше за цената на отстъпеното право на строеж. Общински съвет Казанлък имаше за задача единствено да отстъпи право на строеж, за да може инвеститора да си реализира неговите намерения. Доколкото се спомням, правото на строеж беше в порядъка на около 400 000 лева. Изрази се мнение, че тази цифра е малка и че би трябвало да получим повече за това. Първо, следва да отбележа, че правото на строеж не е право на собственост и в този смисъл трябва да се прави разлика. Земята не се купува, а се позволява да построиш нещо за срок от 30 години. Тази земя, както казва и закона, е с ниска категория, с ниско качество. Там няма почти нищо и не можеш да засееш нищо. Не е пасище или мера. И в този смисъл нямаше никакъв проблем ние да удовлетворим искането на инвеститора. Освен тези 400 000, които ще постъпят в Общински съвет и най-интересното част от тях, съгласно закона за местно самоуправление и местната администрация, се връщат и в населеното място, в чието землище е имота. В този смисъл, специално жителите на Кънчево и на Розово трябваше да са твърди поддръжници на тази идея, да се изгради нещо върху едни неизползваеми земи. Но всеки има своите мотиви. Бяха изложени мотиви, че минава екопътека, бяха изложени мотиви, че има ловджийски заслони и така нататък. Всеки има право да защитава собствената си позиция. Ние обаче като Общински съвет приехме едно решение на база на изготвена пазарна оценка. В този смисъл, единственото, което считам, че може да бъде коментирано, това е тази оценка, дали е справедлива или не е справедлива. След като вещото лице е определило за такава, аз я разгледах подробно оценката, та има съпоставяне с други продажби в местностите, има използване 2-3 метода на оценка, т.е. аз не мога да я подложа на съмнение тая оценка на този професионалист. Едно изказване на съветник от трибуната не е подкрепено с нищо и за мен като юрист пък е абсолютно несъстоятелно. Самото решение, областният управител, доколкото виждам, е акцентирал върху два момента. Един е, че решението трябва да бъде прието с 25 гласа вместо 19 гласа. Тоест с 2/3 от броя на общински съветници.
След като официално получим заповедта, ще се консултираме с юристите и на Общинския съвет, и на Общинска администрация, за да преценим доколко са верни тия мотиви. До деня на заседанието никой от юристите, които са съгласували доклада, или от общински съветници, не е изразил становище, че трябва да се подкрепи доклада с 25 гласа. Все пак областният управител също разполага с юристи. Ще бъде интересно да съпоставим двете мнения и да видим кой е прав. Другото нещо, което виждаме, че не е променено предназначението на терена, който предоставяме. Тъй като е земеделска земя, трябва първо да бъде променено предназначението и след това да бъде отстъпено правото на строеж. Този въпрос също е спорен, но на него беше обърнато внимание още преди да гласуваме и след обсъждане с юристи на администрацията, на общинска администрация Казанлък, наистина приехме, че това действие може да бъде извършено в последствие. Тоест, вместо община Казанлък да промени предназначението, това ще го извърши инвеститора. Това не би трябвало да е сериозна пречка. Хубаво е жителите на общината и специално на село Кънчево и на околните села да знаят, че българското законодателство предоставя възможност за защита на правата на всеки заинтересован. Тоест, областният управител съвсем в рамките на своите правомощия връща на Общинският съвет за ново разглеждане този въпрос. В този смисъл протестите на граждани са малко прибързани, защото областният управител ще използва своите правомощия и ще върне за ново разглеждане. След като общинските съветници получат подробните мотиви и всеки се консултира със собствените си юристи, ние на едно заседание, което според закона трябва да бъде проведено в 14-дневен срок от връчване на тази заповед, сме длъжни да се произнесем по възражението. Ако преценим, че мнозинството трябва да бъде по-голямо от 19, а не 25, ако преценим, че промяната на предназначението на терена може да бъде извършено и след нашето решение, тогава най-вероятно ще потвърдим това решение, защото в крайна сметка нашите действия трябва да се ръководят от закона. Ако преценим обаче, че сме пропуснали нещо и областният управител е прав, то тогава бихме могли да отменим решението или да го изменим. В този смисъл искам да успокоя гражданите, че наистина всички законови възможности са в ход. До 14 дена те ще разберат дали потвърждаваме решението или го отмениме. Освен това, след повторното ни решение, отново съществува възможността на всички заинтересовани лица, в това число и на управителя областния, да вкара делото в съда, да повдигне съдебен спор и съда да се произнесе вече с едно свое окончателно решение. В този смисъл считам, че всичко върви в рамките на нормалното, прието едно решение на Общинският съвет, ще се разгледа от всички страни, дали случайно не сме допуснали грешка, защото грешки допускат всички, само който не работи, той не греши. Но в подкрепа на добрата работа на Общински съвет Казанлък, искам да кажа, че във вчерашния ден сме получили съобщение от Административен съд, с което по един такъв спор с областна администрация, отново касаеше право на собственост, съда е оставил без уважение жалбата на областния управител и потвърждава, че решението на Общински съвет Казанлък е напълно законосъобразно. Така че жителите на общината не трябва да се изненадват, ако решението е в единия смисъл или в другия. Решението така или иначе ще мине по всички инстанции, административни и съдебни евентуално, и в крайна сметка ще получим едно справедливо решение.